Това са двете неща, които всяка една жена харесва не само на Свети Валентин и на нейният рожден ден. Едно от нещата, които ми направиха връзката експоненциално по-добра, е винаги да има цветя вкъщи. И знаете ли какво? Не е нужно да са рози. Брат, аз не разбирам от цветя. Отивате в магазина за цветя и взимате най-красиво изглеждащи цветя за ежедневни цветя. И ако не разбирате от цветя, питате жената, която ви ги продава. Повярвайте ми, жената, която ви продава цветята, ще ви научи какви цветя стават за ежедневна употреба. Отделно, ако вземете достатъчно много цветя и ги вържете ето така, повечето жени всъщност обичат цветя, които нямат хартия. Това ви го казвам с най-искрените ми... Това ви го казвам с опит и знания от години подаряване на цветя. Било то на моите гаджета или на различни жени. Жените всъщност обичат да усещат цветята. Обичат да ги гушкат, да им се радват, да ги карат да се чувстват добре. Като сложиш на едни красиви цветя, една огромна хартия, брат, това не е сватба, това не е, завършване, за бала, сеща се. Жените обичат ежедневните цветя да бъдат възможно най-кежуал. Не е нужно да дадете 100 лева за тъп букет, който 50% от него е хартия. Дайте 50 лева за 50 лева цветя и им сложете един ластик отдолу. И жената като ги гушне, така ще каже: Боже, бати якото.